Значи сега в днескашния клип ще разгледаме между Румен и Ивайло какво точно се случи в един за друг техния спор и какви са причини за да се случи от околната среда, от самите тях и методика за превъзмогването на ситуацията. Ако се случи и във вашия живот, да знаете какво да правите и колко се му е по-бързо да справите с тази ситуация и да нямате толкова нерви и дразнения заради нея. За да мога да обясна по-хубаво какво се случи и самите характери на Румен и Ивайло, съм гледал подкастите на Един без друг, където вътре разбрах още повече, че Румен много прилича на един ми битовчет, Ивайло прилича много на един мой познат, който сме имали много подобна ситуация с него, където се спорихме за глупости, кой е прав за даден факт в Вселената, в начина ни на мислене. Един от спорите много добре си го спомням, че аз твърдях, че сърцето може да бие и без да има връзка с мозъка. Той твърдеше, че не. Показвам му клип как сърце бие така извън тялото. Той вика, не е вярно, не ти вярвам. Просто пример, да. Съответно това между мен и него, моят приятел, така се беше случило, защото и двамата имахме много знания по дадена тематика и съответно по дадени тематики, то не е само една тематика, и бяхме в състояние на надутост. И давам се, защото аз съм прав, ти си грешен, те си мерихме и влизахме в агресия, омраза по този начин. Това вече след доста време, като той се пращаше такива намеци към моя страна, както и Ивайло пращаше на Румен в предаването. Но аз вместо да му кажа това не ми е приятно и спри с това отношение, намери някакъв метод да справиш с тези емоции и така нататък, аз по-скоро вместо да обърна към някой да му кажа истината в очите, аз съм отивал към по-ниските емоционални състояния, като страх, скръб, апатия и съм стигал до вина и срам. Съответно, възгледът ми за живота е бил нещастен и зъл, заради тая причина. И не съм си позволявал да отида в емоционалното състояние на гняв, защото смятайки, че ще бъда лош човек, като в някакъв начин прекъсна връзката с един много добър мой приятел. Съответно, му е било страх да остана без този приятел. А то по-хубаво ти да останеш сам, но да си запазиш положителното емоционално състояние, отколкото да се опитваш да имаш някакви взаимоотношения с някой, който така да се чувстваш зле и съответно няма смисъл просто от тази мъка. По-хубаво да се останеш сам, отколкото да бъдеш в лоша компания, са казали хората. Си е много популярна израз. И съответно Румен в този епизод си беше с краставички намазан по лицето, за да бъде забавно, за да се забавлява, да се отпусне и Ивайло идва там и трябва да му пуска намеци, че е гей, че ще обърне резбата на дърти години, а то съответно Румен се обижда, защото не съответства с това как той се вижда и иска да отида към същество. И сега да отида към съществото на това. Какви са обстоятелства? И сега да отида към същественост на този клип, какви са били обстоятелства да се случи това. Тези хора се намират в сграда, която не им е позволено да излизат, освен по време на предизвикателствата. Няма достъп до телефоните си, интернет, телевизия, доколкото знам и радио. Имат само между един и друг да се забавляват и да създават някакви разговори и забавления. Това е околната среда какво ги кара. Те няма как да избягат от един от друг, който е един от механизмите, с които се справяме с емоциите, чрез бягство, дали чрез разсейване или дали просто да се отделиш от ситуацията физически и емоционално по някакъв начин. Защото емоциите, които изпитваш, не са тези, които искаш да изпитваш. Приятните емоции, като щастие, радост, любов, надежда, доверие и така нататък. Причината, която намирам в двамата, ще започна с Румен. Той в подкаста се разправя, че обича да бъде разразен по някакъв начин отвънка, от работа и като се прибере вкъщи да изразява другия метод за справяне с емоции, да изразява тая емоция на жена си, тя да изразява на него и да става някакъв спор, такъв и напрежение, за да си изхъбят по някакъв начин емоциите, но по този начин не си изхъбят емоциите, просто ги засилват. Особено като си други отвръща, а не ти само да си ги изкарваш на други и да ти се намалят емоциите съответно. Както прави до някаква степен Ивайло, че той се изразява емоциите, но ги изразява по недиректен начин. С пасивно-агресивни твърдения от към страна на другия, с който разговаря.
И двамата се намират горе-долу в състоянието на гордост, като комуникират един с друг, което емоционално състояние е презрение, резултата на дутост и възглед за живота изисква още от мене или от другите. За презрение, като се види обяснението за презрение, какво значи? Пренебрежение, неуважение, много важно, и незачитане. Румен в предаването изразяваше го ясно на Ивайло, че не иска да говори с него, защото не се чувства добре, като говорят. Гадно му е, неприятно, а Ивайло, не зачитайки и не уважавайки мнението и изискването на Румен, твърди, че ти ще ме поставяш условия аз как ще реагирам в тази ситуация, какво да правя. Аз няма да те уважа твоите изисквания, ще си правя каквото аз си искам. И съответно двамата много добре са подбрани, за да се получи тази ситуация. В смисъл, случайно или нарочно. Тъмън си пасват и двамата, за да има силна положителна обратна връзка. Единият дразни другия още повече се раздразва и продължава този конфликт. Също имате нисък прак на потискане на негативните емоции, защото то се вижда. Малко се раздразва едни и други и веднага се изразяват, че не им е приятно и тръгват вече се дразнат взаимно. А тук спорът би бил още по-силен, ако и двамата... Това казах ли го, не го ли казах? Ще го кажа сега. Ивайло се дразни най-вече на Румен, защото Ивайло си позволява да има тази увереност и тази гордост. Това мнение за себе си, че е по-плана и по-можеш и по-знаеш. По-висше от другите, така да го нарека. Защото има покритието за тази увереност. Докато Румен до голяма степен го няма това покритие. И това се дразни Ивайло на него, защото той не си позволява да бъде уверен, без да има някакво покритие зад него. Докато Румен това не му пречи. Спорът би бил още по-силен, ако и двамата имат покритие и знания и са в емоционално състояние на гордост и гняв, би бил уникален според тогава. И да нямаше и околни, които да забавят темпото и да, особено Светозар, майче беше, много хубави аргументи даваше, че Ивайло опускаше тънки нещата, да се предпази по някакъв начин, да има някакъв аргумент в бъдеще за неговото предпазване на лицето, как се нарича. Safe face. И съответно как можеш да се справиш ти в тази ситуация. Отдели се от контактуването с дразнителя ти. Първо, ако трябва да му блокираш номер, ако трябва въобще не се занимавай с него, избягвай го, за да може да изпиташ тази емоция, което е другото ми предложение. Изпитай я, изрази я по здравословен начин, дали с тренировки, дали с вкарването на тази енергия в някакво изкуство или в някаква цел, за да бъде пренасочена по полезен начин, който не е само да дразниш другите и да се развалят отношенията личните. И когато достатъчно бъдеш уверен, че ще се справиш с другия, това може да отнеме дни, седмици или няколко месеца на използване на методиката на приемането, която е да почувстваш напълно емоциите, чувствата, мислите, да бъдат изпитани, за да те да предизвикат някаква промяна в тебе. Ти съответно, ако си в по-ниските методики, по-ниските емоционални състояния, както аз бях, и си позволиш да ги изпиташ тези емоции, съответно ще се изкачваш по емоционални състояния и може да стигнеш до емоционални състояния, които не си позволяваш по принцип да изпитваш. Това е съвсем нормално. Позволи си да ги изпиташ, без да си даваш моралните начинки, аз не съм добър човек, ако мисля това и го чувствам това. После позволи да го изпиташ, по този начин ще бъде превъзмогнато в тебе и няма да бъде толкова лесно предизвикано от външни ситуации. И целта е да стигне най-вече до смелост да кажеш на другия очи ти ме причиняваш това и неща повече да се случва, и да стигне до неутралност или доверие, че се справиш с ситуацията, живот ще изглежда по-сносен и да бъдеш в по-положителната емоция, да изпитваш по-малко страх. Това най-вече е моето предложение. Ще оставя линкове за тези неща, таблицата и този клип в VBOX 7. Дайте мнението в коментарите, какво смятате за клипа и обяснение, дали смятате, че е точно, вярно и така нататък. Се надявам да ви е помогнал този клип. Чао!